нещо за пред камерата. За пред камерата мога да кажа. Тая младеж не трябва да се бие, оти она е прогресивна. Она копа дупка на капитализма. Ние ще им вземе парите, колите и най-вече жените. Мачи. Какво? Няма какво, не да повтарям аз, тук да не съм папагал. Кажи нещо за пред камерата, де, айде. Не казах пред камерата, стига с тая камера. Ади, бе, бате. Другарки и другари, днес сме се събрали... Другарки и другари, и по спирки, и по гари, кой където свари, там да му го натовари. Кажи още нещо, де. Айде, де. Може ли една песен да изпея пред камерата? Айде. Двама пидираси на спирката сидят и си чудят как ги се ебат. Еби, дорде си още млад, защото остаряваш и ставаш за майтап. Кажете. Ученик и ученичка на спирката сидят и се чудят как ги се ебат. Еби, дорде си още млад, защото остаряваш и ставаш за майтап. Сега толкова. Айде утре пак. Айде, прибирай камерата. Как прибирай с камерата? Добър ден, аз съм